Кате! Честит рожден ден от Германия! Пожелавам ти на първо място много здраве, щастие и успехи. И също ти си един от най-милите, най-позитивните и най-сълдайните хора, които познавам. Ти пожелавам винаги да останеш след такъв прекрасен човек, защото всички около тебе много те оценяваме. Ам, и също имам една малка изненада, защото искам да ти покажа нещо, което ти много харесваш, понеже няма как да ти подаря подарък, защото сме далече. Да, искам също да кажа, че понеже винаги ти правиш най-сладурските мили изненади, сега ние ти правим такава на тебе и се надявам да ти хареса и да е направила празника ти по-светъл и по-весел. И моята изненада е пиано! По принцип ще да ти свира нещо на пианото, обаче той са слушалки и не знам точно как, в смисъл мисля, че няма как да се чува иначе. Иначе ще ти свира Котешкия марш, защото само това знам. Чао и целувки! Здравей, Капи! В момента се намираме на нашето работно място в офиса. За съжаление не сме на някое по-забавно място, като например планината или морето, но тъй като трябва да работим, решихме да направим нашия поздрав от нашето работно място. Както знаеш, вече ми е колежка от известно време, така че ще можеш да се видиш с нея. Искам да те поздравя за твоя рожден ден, Кате, и от сърце да те пожелая най-вече много здраве, много щастие, много любов, късмет и прекрасна предстояща година. Ти си от хората, които определено знаят какво е щастие и си щастлив човек в себе си. Искам винаги да запазиш това свое усещане светоглед, винаги да се радваш на позитивните, хубави, малки нещица, които са способни да променят света ни. Запази усмивката си, своята позитивна енергия и се надявам и в най-тежките моменти да те вдига нагоре и да ти дава сили. Обичам те и пращам много целки при гръбки. Здравей, Кате! Всеки ти праща клипче от различно място на света, където се намира. Ние много се чудехме откъде да ти пишем, откъде да ти пратим поздрава ни. И решихме да е от тук, защото в крайна сметка тук минава всеки наш ден. И това е мястото, където прекарваме най-много време. Кате, знаеш, че за всеки човек може да се каже нещо характерно, нещо типично. Мисля, че думата, която описва теб е доброта. Днес, между другото, докато ми в чиниите, знаех, че трябва да направим това поздравче и точно това си мислех. Ако трябва да те опиша с една дума, която му бих употребила. И мисля, че тази дума е доброта и сърдечност. Затова, как ти пожелавам да останеш същия човек, който си, същия добър човек, който си. Това е нещо, което най-много харесвам в теб, нещо, което най-много обичам, нещо, на което се възхищавам, на което уважавам в теб. Мисля, че ако запазиш тази своя добрина и отношението си към живота, можеш да бъдеш щастлива, защото ти знаеш какво означава истинското щастие. Той в малките неща, в приятелите ни, в децата. Пожелавам ти да си много здрава и всички около теб да са здрави и много те обичам. Целувки! Честит рожден ден, Кате! Да си жива и здрава, Много щастлива много успешна в университета, в живота. и във всичко, което си наумиш. И аз ти пожелавам, разбира се, много пари, много сбъднати мечти. Да си все така усмихната, лъчезарна, позитивна. И грижовна, и добричка. И много те обичаме и те И прегръщаме. те целуваме, и много ни се иска да сме с тебе. И се надяваме това видео да се зарадва. зарадва много. Да, и сега те поздравяваме с нашия много добър приятел. Веско! Честит рожден ден на теб, честит рожден ден на теб, честит рожден ден, мила Катя. Честит рожден ден на
Честит рожден ден и от мен ще ти кажа едно нещо. И това нещо е много мъдро. Хвърли се в дълбокото, за да се научиш да плуваш. Един мъдър човек ми го каза това и никога няма да го забравя. А ти не забравяй коя си, защото си прекрасна и защото много, много, много те обичам. Вярвай в себе си и просто се усмихвай на живота. Целувки от Страсбург и до скоро, Катеча. Днем рождения! Да си жива и здрава, много щастлива, се така усмихната, да сееш положително настроение във всички, както винаги. Много верни хубави приятели ти пожелавам, които и сега си имаш, но да продължат да са с тебе още дълго време. И ти пожелавам много хубаво изкарване в България, защото като се върнеш ще има втори дупъл в Глазго. Hi. Okay, this is not a message from me. This is a message from Coldplay and Florence Welch. Basically, they wanted me to tell you that you're the most awesome person ever. To thank you for hanging out with me and to wish you all the best in the world. To tell you that you're an amazing girl and you deserve everything. So get your ass back here so that we can hang out and have just a nice time. Happy birthday, I love you. Come back. Bye. Да лайк плава, ти пожелава много здраве, много щастие, много успехи, много свет, много любов, много шотландски полички и всичко най-хубаво. Много, много, много те обичам. Здрасти, Кате. Здрасти! 26-ти дубъл. Честит рожден ден, да си жива и здрава, много щастлива, много обичана, все така винаги усмихната, лъчезарна и все така готина. Пожелавам ти само ата и да имаш все така верни приятели. И всичко най-хубаво. А от мене да слушаш много, защото който слушка папка и затова ще има и лютеница. И да слушаш много мечони, който също иска да те поздрави. И сега мислим да отидем да ударим едно хоро в банята в твоя чест. Няма как. Разбира се. И той с нас. Здрасти, Кейт! Честит рожден ден! Муа! Бъди жива и здрава, много щастлива, много успешна, много усмихната, много положителна. Само прекрасни неща ти се случват, защото ти го заслужаваш. Думата, с която те определям, е трепет, защото ти си трепетна, ти си едно треперещо, излъчващо позитивна слънчева енергия, момиче. Надявам се да си останеш такава, надявам се винаги, във всеки един момент, във всяка една ситуация, в която те постави живота, ти да успяваш да отсееш тези негативни моменти, да ги отделиш и да ги абсорбираш по възможно най-добрия начин, за да могат те да се акумулират в положителна енергия, която ти да отделяш и да отдаваш на хората около тебе, за което те трябва да са благодарни и благословени и каквито искат да се чувстват, но само да оценяват това, което те имат, защото ти си безценна. Това, с което те свързвам като случка, то не е точно случка, то е по-точно процес, в който ти се събуждаше сутрин от моята безумно депресантска аларма, колко ми липсваш на каризма, ти ставаше толкова положителна, толкова светла, толкова слънчева, толкова ти и прегръщаше деня по начина, по който нито аз, нито Антония прегръщахме в стаята. Ние прегръщахме възглавницата и се обръщахме на другата страна. Ти ставаше, прегръщаше се и хващаше живота за опашката, за което може би мога само да ти завиждам. Надявам се, че аз като човек, който е бил около тебе, съм успяла поне малко да абсорбирам от тази твоята цялата позитивна нагласа и се надявам някой ден това да се случи с мен, защото мисля, че негативното преобладава, но желая ти едно прекрасно изкарване на този празник. Желая ти едно истинско, искрено радване. То не е, то по-скоро е радване. То е момент, в който ти осъзнаваш, че имаш това, от което имаш нужда. Надявам се този проект, тази идея да ти хареса и ти в този момент да се усмихваш.
Приятно изкарване с вас. Честито рожден ден, to Kate. Честито рожден ден, to Kate. Because we all love you. Честит рожден ден, Катенце! Честито от Чехия, от Нели, от Куби и от Теди. Честит рожден ден, Кате! Малкият също ти казва здрасти. Честит рожден ден! Дано да си изкараш много хубаво днеска и само хубави неща да ти се случват. Да си изпълниш мечтите и да си намериш Мъжа на мечтите. мъжа на мечтите, да. И да се научи бебето да не взима очилата на хората. Да. То така или иначе ще иска да вземе всичко от хората, така че... Защо и говорим за бебе? Защото имаме бебе. Основно се спим. Честит рожден ден и ще се видим като сме си в България всички. Да. Чао. Tuesday Rosden den. I think that means happy birthday in Bulgarian. I tried. It sounds like Borat, but have a good one. Peace. Кате, спомням си тази година, когато се разхождахме двете из Глазго. Намерих в джоба си малка бележка и на нея беше написано "Усмихни се". Очевидно я беше оставила по-рано, когато бях в библиотеката и не съм забелязала. Ти си човека, който винаги успява да намери светлината, усмивката във всеки един мрачен ден. Продължавай да бъдеш все така положителна, все така усмихната и добра, защото ти си просто един прекрасен човек. Благодаря ти за тези 3 години безрезервно приятелство, подкрепя във всеки един труден момент, помогна ми страшно много. Благодаря ти за всички малки изненади, всички малки картички, защото винаги ме караш да се усмихвам. Пожелавам много здраве на теб и на всички хора, които обичаш. Много успехи, най-вече на дисертация по психология. И просто много те обичам, прегръщам те и бъди щастлива, това е твоя ден. Надявам се да се видим утре. Чао, чао! Здравей, Кате! Честит рожден ден! Искам да си пожелая да имаш един много хубав ден, да бъдеш жива и здрава, много щастлива, много усмихната. Всичко, което ти си пожелаеш да се изпълни и нека ти се случват само хубави неща. Много те прегръщам. Hey Kate, happy birthday. I wish you have an amazing time. Sorry I can't be there with you. I bought you this very cool clock tower in the background and also this very nice wheel. So next time you come to London, you let me know and I'll give you the keys. Live life lightly and be content and all your wishes will be true. Bye! Честит рожден ден, пожелавам ти много здраве, всичко най-хубаво, само сбъднати мечти и много любов и късмет. Целувка! Честит рожден ден, Кате! Честит рожден ден, Кате! Честит рожден ден, скъпа Кате! Честит рожден ден на теб! Hi Ekaterina, me and my friend here from China want to send you a great congratulations. That's right, this is Mr. Yen. We both want to wish you to have an amazing, incredible birthday. It was so good to know you and we were really looking forward to seeing you again. All the best Ekaterina and happy birthday. Have another great year. Честит рожден ден, Кате! И ето отминати една година, а Кати Брексет е неотразима. Тук експеримент, че там пък две, ако не подейства, на йога ще ни заведе. Подхилква ли се подхилква тя, ама Happy Birthday ще й пеем до сутринта! Happy Birthday, Кате! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Kate! Happy birthday to you! Честит рожден ден, Кате!
много поздрави от Берлин. И моята все още неоправена стая. Преди да ти пожелая каквото и да е, искам да ти благодаря за всичко, което си правила за мене. За всички малки мили картички под вратата, за всички мъфини в кухнята и всички усмивки, с които си ме дарявала. Най-вече в моментите, в които най-много съм имала нужда от тях. Искам да ти кажа, че ти си един от най-прекрасните хора, които познавам. И смятам, че заслужаваш невероятно много. И за това клипче, ние, твоите приятели, се опитваме да ти върнем жеста, който ти постоянно правиш за нас. Надявам се да сме те зарадвали и поне малко да сме те накарали да заплачеш от радост. Искам да ти пожелая да бъдеш все същата, бъди себе си, защото ти си невероятна, прекрасна, топла, обичаща, запази всички тези неща. Продължавай да бъдеш все толкова лъчезарна, усмихната и мила. Продължавай да бъдеш все същата отзивчива личност, защото това страшно много те отличава. Ти си, може би, най-отзивчивият човек, който познавам. Продължавай да обичаш децата, да обичаш психологите, да обичаш тревата, слънцето и всички малки неща, които те правят щастлива. И продължавай да оценяваш малките неща. Просто продължавай да бъдеш себе си. Искам да ти пожелая още да вярваш в себе си, да вярваш в потенциала си, особено по статистика, да вярваш в своите възможности и да не се отказваш и да смяташ, че мечтите ти са достижими. Много те обичам и се надявам с тази изненада да сме те зарадвали и да сме направили деня ти още по-хубав. Честит рожден ден отново!